Напредъкът на Димитровград в различните сфери представи пред присъстващите кметът Иво Димов. Той започна с постигнатото в областта на инвестициите и икономиката. Стартът за това бе даден с обособяването на новата индустриална зона, в която са заети около 4000 души, каза той. През далечната 2011 година, стъпвайки в длъжност, безработицата на територията на общината беше от порядъка на 8,5%. В момента тази безработица е 4 и дори под 4%, което е достатъчен атестат за всичко това, което се случва на територията на общината. За близо 6 милиона лева през миналата година бяха модернизирани дворовете на най-големите училища в общината, припомня още кметът. Във всяко едно училище бяха ремонтирани санитарни възли, извършени вътрешни ремонтни дейности. Във всяко училище има изградено мултифункционално игрище за баскетбол, волейбол, игрище за футбол, лекоатлетическа писта за бягане минимум 60 метра. И всичко това беше проектирано и изпълнено в съответствие с насоките и традициите в съответните училища. Болницата в Димитровград е изцяло санирана с всички необходими условия. Предстои изграждането на нов спешен център, който ще е изцяло оборудван с нова техника. Условията за спорт в общината също са на ниво, а градът разполага с най-голямата модернизирана спортна зала в областта. Отличени бяха фирми, институции и хора с принос в развитието на Димитровград в различни категории. Категория спорт бе награден президентът на спортен клуб по борба Димитровград Георги Георгиев, а наградата му връчи двукратният олимпийски шампион Петър Киров. Да ви е честита и нека в бъдещето на младите кадри на Димитровската администрация на това да има хора, ръководители, които се занимавали, както и днес с кмета на града, с спорт. Бъдете живи и здрави, пожелавам успех! Като награден в раздел спорт, мога да кажа каква може да е причината да остане някой в Димитровград, ако иска да стане спортист. Когато има добри условия, когато има добри специалисти, когато един състезател, който има големи амбиции, вижда, че като състезател на Димитровград може да стане национален състезател или на европейско и на световно първенство, тогава няма причина да иде в ЦСКА или Левски или спортно училище. В категория култура наградата взе акустично джаз трио Димитровград, което съществува вече 33 години. Аз съм роден в Хасково, там си живея, но тук ми минава живота. Ще кажа живота, няма да използвам думата работа, защото това за мен не е работа. Това е нещо друго. Наистина факт е, че в Димитровград има младежки джаз фестивал от 11 години. Има музикално-образователна програма в приказния свят на джаза от 7 години. Има къщи от лятото от 11 години. Все такива мероприятия, свързани с джаза. В категория образование бе отличено най-старото училище в града ПМГ Иван Вазов, а в категория сигурност отличието бе присъдено на районната служба пожарна безопасност Димитровград.